сега. Здравейте, деца. Обичате ли фокус? Да. Така, радвам се много. Значи един фокусник какво трябва да има? Шапка и още нещо. Зайче. И една магическа пръчка, не? Ей! Тази. Сега. Виждам, че още не всички сте в първи клас. С това, нали, доколкото знам, виждам, че и обичате много да цътявате книжки. Нали? Кой не обича книжки за цътяване? Всички обичат. Така, сега аз съм се постарал, тук съм си купил една магическа книжка и съм се постарал дори да я отцътя. Ето, надявам се да ви хареса. Ти тогава Нещо май не ви харесва. Тя празна, бе. Сега, ще направим, сега всички да кажем абракадабра, за да може да направим магията. Айде сега. Абракадабра. Сега, нашата книжка, ето. Вау! Браво! Обаче, това не е свършена напълно работа, защото не е напълно цветена, нали? Да. Не е цветен. Това ние ще вземем малко цветове от тук, така, от цяла предната курица на книжката. Ще омагьосаме и пак всички дека да кажем абракадабра. И абракадабра. Сега омагьосахме книжката и тя вече стана Сега ще ви трябва едно момченце, ти си Евгений, доколкото разбрах, рожденника. Ела с мен. Преди децата. Така, приятно ме, аз казвам Рафаел. И сега, ти вече си голям, вече можеш право да стискаш, нали? Сега, тук имаме едно сърце, нали? Я си дай ръчка. Стискай здраво сега, да видим колко може да стискаш, нали? Стискай много здраво. Сега, аз ще взема едно друго сърце, нали? Виж, слагам го тук, виж. Отвори си ръката. Не си стискал много здраво. Станаха две. Що така, бе? Така. Да видим пак, айде. Стискай още по-здраво сега. Внимавай. Само секунда. Ето имаме още едно, нали? Дори? Пак не си стискал достатъчно. 3. Айде. Още веднъж. Евгений, този път... Аз съм се забрал трето, четвъртото сърчице. Само секунда. Ще взема моето. Отвори ръката. Браво! 4 сърчица. Но, не може всичко да е разделено, сега с мен е много неудобно. Така, затова си взех една магическа топчица. Нали? Ела тук е. Сега, магическата топчица, слагам сърчицата вътре. Дай си ръката отново напред. Сега, дай другата ръка. Отгоре. Здраво. Сега, ай всички отново да кажем. Не, така, точно така. Кажи всички да кажем отново. Абракадабра. Абракадабра. Сега отвори ръчичките. Отвори. Благодаря много. Сега вече може да се седи. Сега. Надявам се всички могат да броят. Нали? Тук колко точки имаме? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Нали? От тази страна имаме 1, 2, 3. Нали? А от тази страна имаме 4. А пък от другия край също си имаме една. Как става така сега? Значи, сега не може всичко да е тайна, защото 6, 3, 4, 1. Не може всичко да е тайна, това сега аз ще разкрия това. Всъщност имаме 1, 2, 3, 4, 5 точки. Но изглеждат като 6, защото аз съм закрил тук място, където няма точка. Когато закрия от тази страна, изглежда като 4, нали? Да. Защото вие не виждате точката в ръката ми и знаете, че по принцип би трябвало с 6. По същия начин става от другия край. Нали? Когато закривам от тази страна, изглежда като 1. Когато закривам от тази страна, изглежда като 3. Нали? И нека да преговорим. Значи, когато закривам тук, изглежда като 6. Когато закривам тук, изглежда като 4. Но всъщност знаете ли колко точки имаме тук? Общо 6.
отвървим от другия край. Когато закрием тук, всъщност колко точки имаме? Изглежда, че имаме 3. Като закрием тук, изглежда, че имаме една, но всъщност имахме 2, нали? Но аз тук ще добавя една магическа точка. Вече тотално ни объркам. Така, естествено. Значи тук са 3. От тази страна са 7. От тази страна са отново 3, нали? Да. А следователно от другата страна колко трябва да са? Браво, ръкопляскане. Сега, ще ми трябва 3 доброволци, няма значение кои. Момиченца, момченца, добре, ти. Това. Си и ти, хайде, вие дигнете ръчичките. Така. И, добре, нашия рожденник да дойде отново. Така. Сега наредете се тук отпред. Така. И рожденникът да дойде до тях. Обърнете се към мен, за да може да виждате и вие. Виждате ли вие отзад? Така, сега виждате ли всичко? Имаме 1, 2, 3, 4, 5, 6 карти. Взимаме и ви давам 3. Сега искам вие да си разделите картите, всяка решите. Ето, например, на тебе тази, избери си една. Тебе тази, тази и тази. Сега, нашия рожденник, той ще ми помага за мен в фокуса. Ела при мен сега. Сега, ти не знаеш коя карта на кое момиченце е. Нали, обърнете ги. Искам отзаде само камерата да ви види. Дигнете картите надолу. Я вдигнете картите към мен. Дигнете ги хубаво, точно така. Виждате ли картите? Да. Така, сега искам рожденника да си избере една от картите, която и да е, и да ми я даде. Тази ли си избере? Това е Асока Ро, нали? Не знам дали вие познавате картите, но по някаква случайност аз съм се подготвил абсолютно всичките ми карти да са такива. Само да са в различни бои. Ето вижте. Карти са такива. Една бяла. Сега. Така. Значи искам нашия рожденик сега си избере друга карта. Която и да е. Дай ми отново. Празната карта. Нали? Но каква случайност отново? Аз, моите карти, макар че са ламинирани, аз имам така магическата способност малко да ги изтъркам и те да станат всички празни. Браво. Браво. И остана една последна карта, твоята. Това е петица Каро, която като сложа тук. Духни. Сега всички да кажем абракадабра. Абракадабра! И сега да покажем, че всички карти всъщност са ни петици. Благодаря ви много. Може всички да се срещнете. Надявам се да ви е харесва. Така. Сега. Значи, аз тук имам една магическа кърпичка. Виждате ли я? Гледайте внимателно. Когато я сложа тук в ръката си, магическата кърпичка изчезва. Гледайте внимателно. Ето, отново изчезва. И сега. Няма я. Не може да отиде. Да. Браво. Тук е, ето виждате ли я? Да. Голяма пръчка. Огромна. И така. Сега. Ще ми трябва отново, няма значение кой не сме вдигали тук. Тебе не сме вдигали, добре, ела. Така. Така. Тук имаме няколко салфетчици. Давам ти 2. Сега, прави като мен. Вземаме салфетчиците
И късаме. Браво, пляскайте. Браво. Браво. Как се казваш? Симона. Да. Така. Вземаме откъснено малко. Стане смешно. Браво. Духни го. Браво. Браво. А сега всички ги скъсваме хубаво. Късай, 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 късай хубаво. Не взимай пример от Браво. Казах да не взимай. Злобене. И сега ръкопляскайте. Браво! И още има. Ей, това е. Свърши го. Браво да ръкоплясваме на... И сега, за финал, така. За финал искам да ви покажа един празен вестник. Нали? Да, вестник. Ма празен, нали? Вземе водата и я взимаме във вестник. Еми не може да се намокне, това е магически Това вестник. е магически. Аз съм го омагьосал. И така. Къде е водата? Изчезна. Изпи. Водата. Няма я водата. Браво! Къде е Това водата? е магия, наистина магия. Да. Вода. Кажи ме. Водата във вестника. Браво! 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 Още има. Искаме още. Това е портокал. Искам ягода. Да. Искам да... Ягода. Еми, Ето ягода. пръчка. Браво! Да, но често казано, аз си предпочитам чистата вода. Добре. Всички може да опитате от чашите. Внимавайте, искам всички да се опитате. Оставете по-малко на останалите. И по-малко на всички да има да опитат. Айде всички да опитат. Какво е Това е магическо питие. Магическо питие. Така. Сега нека да приберем всички букуци тук, които останаха. Нали да не ни пречат. Много е вкусно обаче, нали? Някой ще се сети ли на мен да донесе малко? Може ли такова нещо? Аз да го опитам да видя какво е това. Питие, това е магическо и сега си пожелавам нещо. Вижте сега. Затворете очи всички. Пожелайте си. Няма да го казвате на глас, но пожелайте си сега. Пожелайте ли си? Чудесно. Вие? Вечки? Да се сбъдне желанието. Вечки чаш. Така. 3. От 3 чаши. Само правим опит, пием. Нали? Да се сбъдне желанието. Желанието на всички вас. Желанието да се сбъдне на Евгений, на рожденника. Да? Желанието на тази изпълнена.
Тя не иска. Ти пине ли си въобще? Айде пине си сега. Така? Къй си? Не искаш. Само е така, Така. заповядай, Рафаел. И сега за един последен фокус. Аз взех тук едно мъженце, но ще ми трябва и вие. Да. Елате от тази страна. Трябва да асистирам. Да. Така. Сега искам да вземете мъжето на он, дръпнете здраво, искам да покажа, че мъжето е здраво. Няма никакви магнити, не е срязано някъде или нещо. Нали? Молете се въжето ми да остане здраво, защото ако не остане здраво, няма да играем следващата игра. Трябва да знаете. Молете се сега. Сега. Хващаме въжето. Нали? Върнете две. Стягайте, дърпайте. Здраво, колкото може. Така. Сега. Вържете отгоре един възел. Здраво да вържем един възел. Айде още един възел да вържем сега. Здраво, здраво, здраво. Браво на вас, давай още. Стоп, стига давай. Така, дръпнете още малко сега вие, да може да се завърши. Така. Сега е здраво вършено, нали? Да, вържете още един възел сега. Последния е за публиката. Айде. Вързан съм много здраво, нали? Молете се всички да остане Така, здраво. сега искам да вземете мантията. Да. И да ми покриете ръцете с нея. Абракадабра, абракадабра. Сал Саладин. Опа. Да така, че падна шапката. Магическата. Да. Магическата шапка падна. Само секунда, може да махнем. Това, че Кое да малко ми махнем? пречи. Да, дигнете го. Нацяло. Да, че малко ми пречи така. Аз съм още вързан, нали? Я покрийте ме отново. Така, чакай, че малко е така хубаво. Браво! Магиосина си обвърза. Въжето ми е чисто здраво, така че Въжето е спокойно. чисто здраво, няма Очаквам, кола че да ще се присъства. нареже на лентички. Нямаме късмет днес. Покажи ни това, дето въжето стои право. Правото въжение. Така. Вземем едно въженце. Нали? Гледайте. Сега малко трябва да го магиосаме само. Гледайте внимателно. Браво! Я не видим сега, че мога ли да го направя? Няма. Как няма? Гледайте, право ли стои? Абракадабра, право. Абракадабра. Виждате ли? Силни аплодисменти за Това е от сока. От сока От магическия сока, път. да. Ама знаете ли, че аз си пожелах точно това, защото много ми хареса. Точно този номер и викам, дано да стане така, магията да се усили в мен и да мога да изправя въженцето. И то стана. Виждате ли? Значи има магия. Има. Ръкопляскания още веднъж за магия. Благодаря. Благодаря и за моите асистенти. Да. Абсолютно всички, които излезнаха, искам всички техни желания да се сбъднат и силни аплодисменти за тях. И най-вече за рождените Евгения, Да. който днес навършва 7 години. И се надявам, пожелавам ти да имаш пълно отличие в първи, втори и така нататък всички класове, да се справиш много лесно с уроците. И най-вече Направо да жив и се здрав сбъдне. и да радва мама и тати. Точно. Още веднъж аплодисменти. Чакайте си им като се прегръщат. Я се обърнете да разгледате. Айде си май. Хайде магиосната при тях, фокусника. Женика ще отиде при Айде. Айде всички да се съберем. Айде всички деца. Готови ли сте? Ела, ето колко искаш при мен да снимаш. Чакай. Айде, тук две мънички. Ето.